Добър ден! Казвам се Валерия Токар. Ние отскоро направихме 2 видеа, свързани с напитката какао. Бяхме на гости при Антон и неговия супер екип и видяхме как се обработва какао, как се пече и каква е разликата между горещ шоколад и какао. Както да, разбира се, много други теми, които ние обсъдихме заедно с тях. Ако не сте успели да ги видите, в описанието ще има линкове към тях. Не забравяйте да се абонирате на нашия канал и да харесате нашите видеа. Така ние помагате да го развием. А темата ни днес е макиато, пиколо, кортадо и гибралтар. Ние всички обичаме да пием млечни напитки тип капучино, флет уайт, лате, но знаете ли, че те имат малки братя? Днес ще ги направим, ще ги опитаме и да ги разберем, да ги сравним, да видим каква е разликата между тях. Първа напитка е макиато. Напитката идва от Италия и има много малък обем и исторически. В самото начало, когато в еспресо клиентите са искали да добавят мляко, бариста да ни обърка тази напитка е слагал мляко и отгоре го маркирал с млечната пяна. От тогава тази напитка в превод от италиански език означава маркиран или отбелязан. В момента тази напитка е приготвят в чашка 50-80 мл, където имаме едно еспресо, после ние разширяваме мляко като за капучино и правим лате арт. Следващата напитка е кортадо. Това е испански вариант на макиато и означава рязан. Както и при макиато го правят в съотношение 1:1. И ако говорим за точна рецепта, то няма такава. Ако ние решим да го пробваме на 10 различни заведения, едно по едно, то ще намерим 10 различни начина на приготвяне. Пиколо от италиански означава малък. Най-много го приготвят в Австралия. Обем 70-100 мл, т.е. 30 грама еспресо и 40-70 мл мляко. Получава се по-кремообразна напитка. И най-голямата напитка от малките братя Гибралтар 130 мл. Рецептата двойно еспресо, т.е. 60 грама и 55-60 мл мляко. Аз ще направя едно по едно. Макиато, кортадо, пиколо и гибралтар. Ще ги видим и направим дегустация. Пиколо ще направим в чашката, която е около 100 мл. В тази чашка 120 гибралтар, макиато в тази малка чашка за еспресо и кортадо ще направя в тази чашка. Първо започваме от макиато. За макиато ще използвам късо еспресо, за да се получи напитката с по-кофеинов вкус и не е сладка. Малко капучино. Бариста, който прави тренировката по лате арт с такъв малък обем, натрупва си някакъв опит. И после чашките с по-голям обем ще станат безкрайни. Много силно се усеща кафе. Млякото почти не се усеща. А според мен това е класическо макиато. Следващата напитка – пиколо. Тук вече обем е по-голям. На вкус, сега ще пробваме. По вкус прилича на флет уайт. Ако сме го направили в този обем, би било с чудесен вкус. Следващата напитка е кортадо. Както сме казали, че тази напитка много прилича на
схем на макиато, но можем да намерим до 10 различни вариации на това приготвяне. Нека да започнем да го приготвяме. За кортадо пак ще използвам едно съотношение 1:1, т.е. в този момент вече използвам по-скоро не 15 грама еспресо и 15 грама мляко, а в този случай вече използвам 30 грама еспресо и 30 грама, 30 мл по-скоро, да извинявайте, 30 мл мляко. И за да спазя това съотношението. Според мен тази напитка наистина прилича на макиато, просто с малко по-голям обем. Но пак е вкусно. Гибралтар. Така, последната напитка ни е готова. Нека да я пробваме. Тук вече използваме двойна доза еспресо и 55-60 мл мляко. Ох, тая напитка направо ми хареса. Приятели, вече може да си изберете на каква напитка повече ви хареса. И да, за всички тези напитки трябва да са подходяща чаша. За малка, т.е. за макиато, чаша еспресо напълно е подходяща. За пиколо или гибралтар, почти като флет вайт, но и с по-малък обем. Приятели, напишите в коментари дали сте опитвали тези напитки. И ако да, кои повече ви харесат. И до скоро и чао!